И така, България в очакване на развръзката ще има ли правителство с първия мандат? На този етап отговор все още няма. ГЕРБ СДС поставиха ново условие, няма да има преговори за правителство с втория мандат. В това е категоричен лидерът на партията Бойко Борисов даде още един ден за размисъл на Продължаваме промяната Демократична България. През последните 24 часа двете формации не са водили публични разговори, но със всеки изминал ден разделителните линии стават все повече. Марияна Турманова по водещата ни тема. Марияна. Добър ден. Единственото, което е ясно на този етап е, че преговорите не са подновени. От ГЕРБ поискаха извинение, вместо това получиха нов ултиматум от единия от съпредседателите на Продължаваме промяната Демократична България Асен Василев, който заяви, че преговори вече може да има само с втория мандат и то без Мария Габриел. Днес в кулоарите на парламента му отговори лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, който заяви, че им дава срок за решение до утре, петък, и това е последния срок. Няма да има преговори с втория мандат и няма да отстъпи от Мария Габриел като ротационен министър-председател. Освен това, от ГЕРБ са категорични, че вече няма да приемат Василев като министър в правителство. За сега от Продължаваме промяната Демократична България пазят пълно мълчание. По темата отказват всякакъв коментар, но по неофициална информация те са се събрали на среща, на която да обсъдят какви ще бъдат следващите им действия. Ден преди заложения краен срок от ГЕРБ, съдбата на редовното правителство остава под въпрос, а гласуване в парламента няма. Вие виждате, че ние не внасяме точката в парламент. Все пак това са 7 дни на разум. 7-дневният срок обаче изтича утре, подчерта Борисов и разкритикува Продължаваме промяната Демократична България. Вместо да се извинят, отидоха още по-далече, така че, както виждате, ние сме предложили само премиер. Колкото не искате да го направите, да го разберете, те не искат правителство. Те продължават да си мислят, че стане втория мандат. Партията е категорична, че това няма да се случи. Така че, деца вика, и днес им даваме време да мислят и утре стават точно 7 дни. Борисов обясни, че Мария Габриел остава тяхната номинация за премиер, въпреки че вчера съпредседателят на ППДБ Асен Василев я изключи като вариант, който ще подкрепят. Защо трябва да се откажем от Мария Габриел? Защото един човек е обидил. Човек, който благодарение на нас е финансов министър. Благодаря на нашата подкрепа и ние го защитавахме 9 месеца. Лидерът на ГЕРБ заподозря скрит сценарий на финансовия министър. Асен Василев е намерил прекрасното време да дезертира. И то по начин, по който да обедини всички, които не ни обичат. Защото това, което е сътворил в финансите, в митниците, което казва Международния валутен фонд, след тази гениална финансова или фокусите, които прави в финансите, ние ще трябва да връщаме пари от бюджета по плана за възстановяване. От ППДБ днес пазят мълчание. Благодаря ви. Съпредседателят Атанас Атанасов заяви, че все още няма решение на формацията. Предложил съм, обсъждаме. За новините на Нова, Марияна Турманова.